Пусни бе галфон. Дай кърпата. Дай кърпата. Ти малко долно кученце. Пускай. Че здрави зъби имаш, бе. Абе, шест късаш, бе, кон. Не почукай да те питам аз ти, бе. Пускай! Изморимото и диване. Пускай бе, пускай бе, момченце! Гледай сега коста. Гледай сега какво става. Светя ли ти в очичките? Как са нерви? Свети ли ти в очичките, кучешки? Пускай кърпата. И за малко да я измъкна. Пускай кърпата. Пускай кърпата, Джак. Край, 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 край. Ще играем на дърпане на въже. Чакай да те питам аз тебе. Какво е мяташ тази глава? И за малко да я взема. Абе, връща и абе, ненормалник. Фу, най-после. О, не, не най-после, хвана се пак. Не стърва ли? Не стърва ли? Вижте как сте на два крака. Айде! Тарада! А, усмивка на Макс. Чисто белите ти зъбки. Тези хубави кучешки зъби. Не знам, Джак, ти измори ли се, обаче аз се изморих. Пусни кърпата, кучешка, пусни, защо че ти счупи главичката. Пускай веднага. Сега ще кажа аз на тебе. А! Вижте какво ми направи преди малко. Изподраскама, изпохапама и няма никаква жал към хората. За него това е просто игра. Кучешка, игра. Щото се наспа едно хубаво, помързилува и сега се чуди какво да хапи. Дай кърпата. Дай ти казвам кърпата, кученце. Дай ми кърпи. Пускай кърпата, бе. Е така. Така, като издивяло дърпа. Ема заболя ръката да го държа във въздух и да дърпам.
Ама ще паднеш. Лице. Дърпай на въжи. Кърпата дай, кърпата! Върни кърпата! Върни кърпата! Диване с диване! Какво ти е направила? Не обичаш? Синьо ли не обичаш? Че така си настроен към милата кърпичка. Пускай веднага, бе. Чуваш ли какво ти казвам аз на тебе? Пускай! Пускай! Дърпай, дърпай! Нищо я направи. А сега да видя. Близък кадър, кучешки зъби. Господинчо! Не са ли измори? А, изтърва ли я сега? Ей, давай. Скачай, скачай. Ей, хоп. А, така. Опа, хване. Не очаквах, че скочи толкова високо. А, изтърва я, изтърва я. Май, изплези езика вече. Така, така. Браво, браво, учител. Хвана. Нещо за хапчицата ти взе да омаля, а? Почна да изтърваш, а? Кажи, бе. Казвай бързо. Измори ли са чиненцето кучешко вече? Тара. Понякога застава много смешни пози. След малко ще спи като къпан. Защото вече не знам от колко играем, но видеото е 8 минути и половина до тук. Сигурно 10 и преди това играем, значи 20 на минути стана луд. Какво се мяташ като бик на родело, бе? Не става кърпа вече от това. Завъртане и завъртане и завъртане и пак завъртане. Джак, пускай вече. Вече няма въздух, обаче не се спира. Упорит. Упорит. Ай, казвай чао, защото на 10-та минута спираме видеото. Чули? Чакай да развия малко кърпата. Ако си я направил цялата на дубки, ще идеш бой, момченце! Ай, чао! Чао! Кажи чао! Чао!
Топ. Край.